В предишно видео ви показах как да скриете част от текста, който не трябва да превеждате, и ви обещах да покажа един по-лесен начин. За целта трябва преди това да инсталирате TransTools. Това е плагин за Office. След малко ще ви покажа как да го намерите. Тук вече е инсталиран. Има различни функции, включващи форматиране, гарантиране на качеството. Ще си ги разучите, когато го инсталирате. В случая нас ни интересува тази функция Hide and Hide Text. Имаме възможност да работим с целия активен документ или само с селектирана част от текста. В нашия случай клиентът помоли да бъдат преведени само тези неща, които са маркирани в жълто, така че интересува ни да обработим целия документ. Сега, тук имаме две възможности да скрием всичко с изключение на отцветения текст, както в нашия случай. Като тук имате възможност да избирате между каквито и да е, всякакъв вид оцветяване или конкретен цвят. Това може всъщност и вие самите да го направите предварително, да отцветите даден текст в някакъв цвят и след това тук да го маркирате. Имате също опция да маркирате и по цвят на шрифта. Ако примерно клиентът е поискал да се преведе само червения текст. Така, връщаме се към това, което нас ни интересува. Жълтото. Тук имате друга функция, при която може да се скрие пък маркирания текст само, така че всичко останало да бъде преведено. Натискаме Continue. Текстът се появява в вида, в който трябва да го преведем. Запазваме този текст, след което го зареждаме в програмата за превод. Аз вече направих това. Генерираме финалния преведен текст. Сега трябва да отмаркираме скрития текст. Вие вече знаете как да го направите чрез функцията на Word Ctrl-A, Ctrl-D и штракате тук. Нали? Само, че ние сега ще го направим с тази функция на TransTools. Чисто и просто натискаме тук и то размаркира всичко. Това е текста, който ще изпратим на клиента. Както виждате, преведени са само нещата в жълто. Сега ще ви покажа как да намерите и да си свалите TransTools. Чисто и просто го търсите в Google, TransTools изписвате, той излиза на първа позиция. Плагинът е разработен от колега-преводач и предлага възможности за Word, Excel, PowerPoint, AutoCAD и други. От тук Download and Installation можете да си го свалите, като има и платена версия с много повече и по-напреднали функции, но аз мисля, че тази, която е тук, е достатъчно за нуждите ни. И така, това беше за днес. Благодаря ви и очаквам ваши въпроси за бъдещи видеа.